Масови вълнения, демонстрации и арести след избирането на Владимир Путин за президент на Русия. Вие сте с предаването на Фокус по телевизия канал 0. Добър вечер. За да коментираме в каква посока ще поеме Русия от тук нататък, в студиото е нашият гост Роман Маевски. Добър вечер. Добър вечер. Вие сте председател на бургаския филиал на неправителствената организация Справедливост, дългогодишен преподавател по маркетингови изследвания в университета Асен Златаров. Нека да започнем първо с това какво ние българите виждаме в Русия, какво знаем за нея. Българите знаят по дефиниция, както всички други хора, знаят само това, което искат да знаят. Дългогодишните връзки, исторически връзки между Русия и България определят естествено тази голяма доза симпатия, която българските граждани изпитват към Русия. В същото време обаче наблюдаваме едно изкривяване на реалността, може би дори не толкова преднамерено, колкото бих казал едно мисловно улеснение. Какво имате предвид? Имам предвид това, че когато говорим днес за Русия, в какъвто и да било аспект, веднага в нашето съзнание изникват образите, които виждаме по телевизията или статиите, които четем по вестниците, а те до голяма степен се отнасят само и изключително до Москва. Тоест Русия не е Москва? Русия не е Москва, както България не е София. Така че, разглеждайки Русия, трябва да имаме предвид колко огромна е тази страна, в какъв мащаб са там всички проблеми, независимо кой или как ще ги решава. И преди всичко още едно мисловно съкращение, което пречи на рационалното определение на Русия, е това, че когато казваме Русия, ние подсъзнателно имаме предвид някакъв монолит. Не бива да се забравя, че Русия и официалното й наименование е Руска федерация. И тази федерация се състои от 83 отделни административни субекта. Тоест това, което се случва в Санкт-Петербург и Москва, съвсем не се отнася до останалите дистрикти на страната? Абсолютно да. Абсолютно да. Според вас, има ли одобрение Путин в голямата част? Все пак 45 милиона са гласували за него, или това също е един режисиран вод? Не, аз не мисля, че е режисиран. Мисля, че руснаците съвсем съзнателно, поне огромната част от руснаците са си гласували за Путин, много ентусиазирано и доброволно. Независимо, че вече в интернет пространството обикалят клипове заснети за изборни измами. Не измами, манипулации, да кажем. Независимо от това, аз съм абсолютно убеден, че резултата, с който Владимир Путин е спечелил изборите, е до голяма степен реалистичен. А мислите ли, че той беше толкова сигурен в победата си? Изтече информация, че само интернет кампанията му е струвала $2 милиона, което е доста по-скъпо от цялата предизборна кампания за парламентарните избори миналата година. Това не говори ли все пак за някакъв страх и за не чак толкова голяма увереност в смазващата му победа? Аз не мисля, че на Путин му е била необходима смазваща победа. Каквато и да е победа. Аз мисля, че дори този резултат, който постигна, всъщност не му върши добра работа. Тоест, абсолютната победа на първия тур. Аз съм сигурен, че Путин би предпочитал да победи на втори тур. Затова, защото от гледна точка на имиджа, който получава, тази негова победа, имайки предвид предизборните протести, демонстрации и цялото това вълнение в Русия, естествено това насърчава цялата опозиция в Русия веднага да започне да обвинява в фалшификация на изборите. Доколкото със сигурност е имало, и то е доказуемо вече по материалите, които се показват в интернет, е имало някакви манипулации по изборите, то със сигурност тяхната стойност не е повлияла значително на изборния вод.
Владимир Путин е точно това, което руснаците, като казвам руснаците, нямам предвид Москва-Ленинград. Имам това Ленин носи. Петербург. Може да е Путинград, той е оттам един ден, може би и така ще бъде. Вълненията, протестите, които наблюдаваме, са в тези два града. И може би в още някои там центрови около. Но огромната руска шир избра Путин напълно доброволно, ентусиазирано, с огромна подкрепа. С ясното съзнание какво предстои. А това според това, което за тях предстои, е всъщност сигурност. Тоест това, което е било вчера, така ще бъде и утре. Какво означава сигурност? Зависи от човека. Различни хора имат различни разбирания върху понятията. Що се отнася до сигурност. Масовия руснак е точно същия руснак, какъвто е бил руснака по времето на Иван Грозни. От тук руската власт се представлява едно и също. На практика копиране на това, което е бил Иван Грозни до ден днешен. С, разбира се, малки флуктуации, може би. Флуктуации, да, наляво-надясно или там, както и да го наричате. Но Русия като държава, като държавническа и административна култура е империя. И който е в Кремъл, той по дефиниция е империалист. Владимир Владимирович Путин е квинтесенциален империалист. Той публично заяви преди, там вече не помня колко време, пред Руската дума, че разпада на Съветския съюз е най-голямата геополитическа трагедия на 20 век. Той не каза икономическа или политическа, каза геополитическа. Тоест включва в това понятие географическия развал на тази империя, която разбира се... Мащаба точно. Не са мащаба. Значи, първо отпаднаха естествено окупираните в кавички, нали, но все пак сателити, т.е. Източна Европа, включително България. После започна разпада на империята вече вътрешно, т.е. Прибалтийските републики се освободиха веднага. Казахстан, Украина, Беларус. Това са огромни загуби. Териториални, т.е. геополитически загуби. Аз мисля, че Путин до сега това не го е преживял и в неговия там измислен свят има възможност да обърне историята. Неговите идеи за евроазиатско, какво беше сега, пространство, нали, евроазиатския там съюз, който ще включва Русия, Беларус, Казахстан. И, това са всичко действия именно в посока на консолидация на тези освободили се, така да кажем, територии, които трябва да се върнат естествено под крилото на матушка Русия. Макар че е трудно с няколко изречения да се определи какво беше управлението на Путин като министър-председател и преди това президент, нека да се опитаме да го направим. Що за управник бе Путин и какъв ще бъде той от тук нататък? Едва ли ще предстои голяма промяна, но пък как ще коментирате и сълзата, която се пророни от очите му на следизборния митинг? Първо, Владимир Путин не е управник, той не е управител. Владимир Путин е владетел. Той не управлява, той властва. За управление той има хора, които той назначава или уволнява според дневното му там настроение или според резултатите, дали му харесват или не му харесват. Тоест един вид той има грамадно бюро в Кремъл с там копчета и съответно натиска това копче или това копче. До голяма степен това прилича малко на системата, която е в България, където ние си имаме един премиер, който нали, слага президенти, така се беше изразил Бойко Борисов, нали, когото и да беше посочил, щеше да стане президент, и който управлява в същия маниер. Той би шамари на министрите, когато не трябва ги там гали или евентуално, не знам, бонус им дава, кога им отнема. Тоест, менталитетът е един и същ. Това е човек, който властва, който няма дългосрочна някаква представа за това какво предстои, какво трябва да се прави, за да се постигне или да се избегнат така опасности на живота, които наближават.
И имаме същото в по-малък мащаб, разбира се, и в България. Не ви ли наподобява на Сталин? Имаше един такъв опозиционерски плакат на демонстрантите, който гласеше, че единствената разлика между Путин и Сталин са мустаците на Сталин. Но аз бих казал, че има много по-сериозна разлика. Например, реките от кръв, които за цяло щастие не наболяваме и не текат. Сравнения, аз с Сталин може да бъде сравняван само Хитлер или Мао Цзедун. И един по-малък сатрап имаше един в Камбоджа. Той изби почти целия си народ. Да, но не, с Путин абсолютно не. Путин първо е значително по-малък от Сталин. Второ, в днешно време може би Путин би могъл да бъде някакъв вид Сталин, но тогава, в средата на 20 век, в началото на 21 век, имайки предвид липсата на този контрол върху медиите, върху информацията, независимо от всичко, което прави администрацията на Путин, т.е. неправдоподобната цензура, която се налага в Русия, убийствата на журналисти, целият този диктаторски на практика контрол, въпреки всичко това не е възможно да се постъпва по начина, по който действаше Сталин или там преди Сталин, там Ленин, той същия, просто не му стигна времето да си свърши работа. Просто има по-широка медийна среда и има най-различни средства, чрез които света може да научи за тях и това... Не само, икономическата зависимост на Русия е огромна. Но като казвате икономическа зависимост, макар че не е в такава връзка, властта по-силна ли от парите в Русия? Все пак Михаил Прохоров, един от най-богатите хора в Русия, той се кандидатира за президент и все пак е далече назад след Геннадий Зюганов, който е социалистически лидер и който макар и с много нищожен процент все пак беше втори. Трябва да имате предвид, че всеки така наречените олигарси, т.е. мултимилиардерите в Русия, които сега си като Прохоров примерно се изявяват, те са станали такива благодарение и с разрешението на Путин. Тези, които Путин не харесва, не стават милиардери. Не стават милиардери или евентуално свършват в затвора, като Ходорковски. Или свършват някъде като хъшови, много богати хъшови, но все пак са в чужбина и не могат да препарят до Русия. Така че Прохоров, той е по-скоро за цвят човека сложен. Никой, естествено, не би взел на сериозно подобна кандидатура. А защо тогава той освобождава от затвора Навални и Удалцов? Те са така кучетата, които лаят срещу него. Защото той не ги смята за опасни. Навални е блогър, който изигра, мисля, своята роля. Значи не казвам, че му е приписана някаква роля или че има някакъв сценарист, който слага тези пионки, тези пионки, нали. Навални със сигурност е човек, който има най-добри намерения, той е патриот. Естествено, просто смята, че Путинова Русия върви погрешен път и като патриот се изказва мнението, като електризира всъщност голяма част от обществото. Трябва да имате предвид обаче, че Навални или хора като него, те нямат идеология. Те нямат идеология. Те просто не харесват това, което виждат, не харесват пътя, по който върви Русия. Тоест емоционална изява на протест. Това е по-скоро точно емоционална изява на идеологическия Лимонов, който обаче не му искате идеологията по никакъв начин. Независимо от блестящия му ум, Лимонов е изключително интелигентен човек. Просто е доста объркан. Но се случва нещо друго. Протестите, които наблюдаваме в Русия, са интересни от съвсем друга гледна точка. Кой протестира? И това е най-голямата заплаха за Путин. Тоест, това, което ще наблюдаваме от сега нататък, всъщност ще бъде значително по-интересно от това, което наблюдавахме там избори, предизборна кампания и така нататък. Тоест, кой протестира? Интелигентни хора, образовани, това ли имате предвид? Точно това. Така наречената средна класа. Средна класа, която всъщност по един или по друг начин се докопа до някакво социално състояние, до някакво финансово състояние,
което им даде глътка въздух до толкова, че да могат да се замислят за други теми, освен преживяване. Защото ако излезете, примерно, от Москва на 100-150 км, ще видите на Русия, която е просто ужас. Вярно ли е, че там все още има хора, които живеят в землянки? О, да, това е стара руска традиция. Те ще ви докажат, че това е гениално руско изобретение. С фантастични енергийни качества. Да, разбира се. Нали, съобразно природата. Руснаците са много дълбоко свързани с природата. Еко-къща. Еко-къща, точно така. Но руската провинция е ужасяваща. Просто е ужасяваща. Като изключим Петербург, Москва, индустриални центрове, там в Красноярския край, Якутия, нали, диаманти, злато, нефт, газ и не знам какво си. Като изключим тези няколко центъра, просто ще видите ужасяваща картина. Но хората там, те не винят Путин за своето състояние, независимо, че Путин е на власт вече 6 и 5, почти 20 години ще стане. 16, нали? Защото точно, да. той беше премиер, нали? Беше премиер, въпреки че Обама... За да може закона да му позволи тази разлика и да се кандидира. Обама го беше объркал. Ние отдавна, кога беше преди няколко месеца на една среща, когато се обърна към него господин президент, нали? когато беше още премиер. Но грешката всъщност не е чак толкова... Грешката бе вярна. Грешката беше вярна, точно така. За тези хора Путин е стабилност, в смисъл, независимо колко е, или там живота, с който са свикнали, какъв е, те разбират, че най-вероятно няма да стане по-зле. И за голяма част от това общество руско, което е възпитано 70 години от социализъм, т.е. набити ме в главите един менталитет на домашен добитък, те са напълно щастливи. Той като бащата, нещо психологически може да се търси. Абсолютно. Домашният добитък мисли точно в тези категории. Домашният добитък изисква само едно от своя господар. Да има покрив над главата, зоб редовно, нали? И безопасност. Да няма вълци наоколо. Срещу което същия този добитък дава на господаря си, нали, стрижиме, доиме, отдирима, има изяж накрая, когато вече, нали, няма какво друго. И това е напълно достатъчно за огромна част от руснаците. Затова от самото начало ви твърдях, че руснаците напълно доброволно и ентусиазирано се избраха Путин. Затова, защото той им дава точно това чувство. Неговите пред изборни речи се свързваха именно с това. Ще ви дам нали, безопасност, говореше за 400 нови атомни ракети, някакви там подводници, не знам какво, нови самолети и така нататък, въпреки че Русия всъщност няма никакъв враг, т.е. никой не заплашва Русия като така. Но това е народ, който от стотици години живее в състояние на обсада. Да. Собствена предвид... реалност, може би някаква. Това е тяхна собствена реалност и всъщност това е спасително за Русия, защото аз, както ви казах, че са 83 административни части на Федерацията Руска, т.е. това не е монолит. Ако няма тази външна заплаха, напълно разбирам Путин, бихме могли да говорим, че просто това ще се разсипи. Защото Русия, истинската Русия, всъщност е едно княжество около Москва. Но имаме още една опция, верска заплаха. Не. Няма такава заплаха. Защо? Чечения не представлява някаква заплаха? Ако погледнете картата, Чечня е нищо на фона на Русия. Абсолютно нищо. Просто е смешно. Тази религиозна вражда, която се представя, тя се представя по-скоро за вътрешна употреба на Путин в политическия процес. Но все пак там и кръв се принесе. Това куклен театър ли бе всъщност? Не, няма нужда да е куклен театър. Лей са кръв, да. Бомби, убийства. Да, така е. Но ако вземете там, да кажем, съотношението на терористичните актове в Русия спрямо, да кажем, смъртността от алкохол или да кажем, от катастрофи, технически катастрофи. Влакове, самолети им падат. Ако се поставите едно към другото, ще видите, че нещата въобще изглеждат по друг начин. Но, естествено, много е удобно
И всеки един повод, абсолютно всеки един повод, който могат да намерят в Кремъл, да представят някаква заплаха, е всъщност елемент, който събира руснаците на едно. Иначе, ако няма тази заплаха, руснаците ще започнат да мислят, да се оглеждат наоколо и да кажат защо живеем по този начин. Но да се върнем към хората, които мислят, така наречената средна класа, които протестират. Какво очаквате от тези протести? Да, ще повикат и ще спрат или? Има няколко. Значи, тези протести също не са монолитни. Това не е една обща група, която идеологически върви в една посока. Те са най-различни. Лимонов е там, той е фашизоиден такъв, нали, болшевишко-фашизоиден тип. Разни други там националисти ходят с свастики по червения площад, което, нали, въобще е безумие. После там разни демократични съюзи. Трябва, може би, не знам, аз тук на вашия собственик, може би трябва да предложа да поканим госпожа Валерия Новодворска в Бургас, нали, която е символ на едно такова рационално движение. Тя е председателка на Демократическата партия. Плюс там разни други, които са бяха, например, Кисянов, там, кои бяха още... Тоест, те са най-различни. Най-лошото, което се случва, това най-лошото, което се случва с Путин в момента, е, че всички тези различни по политическа ориентация, разни групи, партийки и така нататък, започват да се събират около една идея. И това е най-голямата заплаха срещу Путин. Врагът на моя враг е мой приятел. И когато започват да се събират организации и хора от целия политически спектър, които обаче са стигнали до един извод, че това, което е сега, е всъщност враждебно за всички тях, то тогава Путин ще има много сериозни проблеми. И най-вероятно ще ги има, защото моите най-големи поздравления за Владимир Владимирович. 60 и там не знам колко процента е спечелил изборите, но 6 години са много дълъг срок. Той няма никаква политическа визия, той няма никаква икономическа визия. И може да няма и политическа сигурност след известно време. Да, то е свързано. Едното с другото си върви в комплект. За сега го държи единствено цената на петрола. В тая връзка Иран как се намесва и целият... Така, Иран да се намесва? Да, цената на петрола за Европа скочи. Защитава ли зад кулисите Иран-Русия? Не. Иран си има достатъчно собствени проблеми. Естествено, Иран и Русия са много големи съперници. Иран, доколкото сега няма да споря, не знам дали са излизали, мисля, че все още са членове на ОПЕК, Русия не е. Но Иран и Русия имат големи проблеми в Каспийско море. Иран предява претенции за целия басейн. Нали. Второ, Иран е с атомни амбиции, които няма начин да бъдат допуснати. Просто няма такъв начин. Днеска даже имаше изявление от Китай, където Китай започна да променя своята позиция. Да. Затова, защото доколкото Китай подкрепя и тогава в ООН гласуваха заедно, Русия и Китай наложиха вето. Китай обаче започна да се замисля за това, защото излезе, мисля, че вчера, председателя на Международния комитет по атомна енергетика излезе с становище, че има много сериозни опасения, що се отнася до военното приложение на постигнатото вече в Иран. Това е изявлението, което промени или поне насочва китайската позиция към един по-разумен подход. Но да се върнем, извинявайте, че ви прекъсвам, да се върнем към Русия. Интересни ли години очакват Русия и какво така ще прогнозирате, какво ще се случи? Интересни години. Римляните имаха едно проклятие на времето. Да, да не дава Бог да живееш в интересни времена. Да не дава Бог да живееш в интересни времена. Точно така, да. Точно така. Не знам. Честно казано, трябва да се обърнете към врачка, защото... Да фърляме боб. Да фърляме боб, защото аз, честно казано, нищо добро не виждам.
пред Русия. Тоест, в смисъл, нищо добро в смисъл такъв, не че нещо, някакъв катаклизъм, не дай Боже, нали, ще се случи в Русия. Нищо по-добро. Русия ще си бъде точно това, което е била винаги. Това е съдбата, която Кремъл е избрал за своята страна, за своя народ. Тоест, страна, държава, като суровинен предатък на света. И от гледна точка на Кремъл, руснаците просто трябва да запретнат ръкави и да копаят в земята и да изравят там каквото има и да го продават, защото това е единственият доход на Русия. Това е, никога не бива да забравяте, че това е една страна, която не е в състояние да произведе един тостер. Те даже и мислят, че и оръжие вече не продават, кой знае колко. А може и да продават, не ги знам. Но това е. Значи, газ, нефт, метали, там скъпоценни някакви камъни, такива неща и оръжие. Това остават единствените ресурси на Русия. Много ви благодаря за този коментар. Беше изключително интересен разговор. Това беше всичко от предаването на Фокус за днес. Очаквайте и нови интересни разговори с нашия събеседник Роман Маевски, например тази събота в предаването Събота сутрин на 10 март. А ви останете с програмата на канал 0. Лека и приятна вечер!